Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ростав Димов и продължаваме втори епизод на PES 2014 в World Cup. Матчът е срещу Англия. Чакайте, трябва да оправя нещо първо, преди да започнем този матч. Виждате тяхния състав. С мен и братовчет ми. Нали, Нико? Да. Виждате тяхния състав. Дефое, Руни, Йонг, Клеверли, Осман, Уескот, Колт, Гари Кейхил, Джойнс, Джонсън и Харт. Моят титулярен състав е Робен, Ван Перси, Вандерварт, Ленс, Сторман, Гегозан, Блинд, Мартинс Инди, Врич и Джамат. И Тонекс матч. На наш стадион е. И пък примерно като седим на вечеря и да еде и да почне да ръчи. И като почне да прави, да ми чудовно това, дай ще се... И сега почваме. Виждате, Роял Уолдън стадион е стадиона. Макар че е наш. Ван Перси, Робен, Сторман, Девърш, Джанмат, Гузман, Сторман, Блинд, Вандерварт, Камария, Робен. Център опит. Ооо, че ще го видиш, когато го кача, Нико. Как ма пребиха. И не даде фал съдията. Стрел! Ей, това е великодушен гол! 1-0 за Холандия! Браво. Кой го вкара? Стротман. Вратовчет ми те играе същата игра, само че не същото. Да. Че кой играеш? Кариер мод. Да. Виждате го. 2 часа. Ето го. 2 часа. Ще го видиш. Аз после, ако искаш, преди да го ще го пусна, ще споделя екрана и ще го гледаш. Преди да е качан. Ти ще го гледаш първа класа. Благодаря. Това до сега на никой не съм го правил. Еко, всичко за братовчета, бе. Да. Коя минута си иначе? Пета. И ги водиш на 0. Да. Браво. От кога ти казах, че ги водим 1-0 вече и ние почнахме и матча, те че са минали от отдавна. Аз направо веднага почнах атака и Ъгвов удари голчето. Опа, Гари Кейхил с топката. Йонг. Каква грешка сега? Рибе, Робен. Джонсън. Осман. Лескот. Тъч полза на Англия. Те изпълняват. Колко надалеч може да хвърля този бе? По-надалеч. Гузман. Център. Ленс. И това е фал в полза на Холандия. Значи, че когато трябва да има фал, не дава фал. Когато трябва да има фал, дава фал. Малко странно, нали? Да. Майко, Йонг с топката. Как му отнемат? Сега, още шанс за 2-0. Център на Гузман. Пропуск. Стортман. Ленс. Отново атака. Стига де. Осман. Лескот. Осман. Дефофе. Някакъв си. Дефое. Извините. Стортман. Ван Перси. Вандерварт. Стига де. Ленс. Робен.
Вандерварт. Робен. Изстрел на Робен. Спасяване на Харт. Или някаква да обхванеш, да го задушиш, да му сложиш нещо отгоре в главата. Клевърни. Руни. Към Дефое. Дефое е стопката. Дефое е стопката. Топката му бе отнета. Сега Джанмат. Джанмат. Много странно име. Джанмат. Турчин. А? Турчин. Не. Холандец. Да. Аз нали съм с Холандия, не игра с турския национал. Знам, малко странно обаче. Нали? Руни. Гузман. Стротман. Аз всеки път му викам Стортман. Помня, аз минах на абонаментен план на НТО. Кол. Тук на Фал в полза на Англия. неограничен. Аз дори не го докоснах. НТО Global Mobile въквам неограничен. Остана. Не съм го докоснал и той пада и ми дава жълт картон. На мене. И фал. Да. Ленс. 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 И 5 гигабайта. Ленс пуска. Деде. Топката не спя да стигне до Джонс. И аз до Джонс, до Ван Перс. Аре, Робен. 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 Много добре. Робен. Център на Робен. Въй, с център накъсвам да вкарам гол. Браво. И слушай, тя трябва да сменя коня. И както посървали. То, аз там на оня клип, тук направих на миналия клип направих задановица, ама не влезе. Защото ти не го гледа изцяло. Да ти кажа. Вам Перси. Перси с топката. Изстрел на Перси и спасяване на Джон Харт. Според мен оня гол, който го вкарах от началото на матча, беше на късмет. Защото сега, ако съм продължал така, до сега би трябвало да вкарам по мен и още един. Майко, Робен, стига бе. С 1200. Викам не. За 5 лева по-добре сложим неограничен. Опа, опа. Аз бях, нали, бях като тебе, 5 любими номер. Робен, Ван Перси, Вандерварт. Изстрел на Вандерварт. И горната града. Рикошет във вратаря и горната. Хугов удар. Аз си постоянно... И така съм внимавала и пак имам 45 стотинки твили. Аз не мога да разбера също. Вандерварт. Център на Вандерварт. Изстрел с... това е много красив гол. Много красив гол. 2-0. Да. С крак. Много готин е вкара този жатман. Он казваш, че е турчен. С крак и се удря в главата на защитника и гол. Чакай да видя в главата или в ръката на вратаря. Се удря. И сега ще ти кажа. Оп. В кръка на вратаря и в кръка на защитника се удари топката. Абе, не знам точно когато го гледам и ти ще кажеш как е гола. Третия матч би трябвало да ни е с Колумбия. Да, сигурно. Няма как да не е. То нали първия и втория продължават тук. Да. И сега на Колумбия и аз да продължим. И да се паднем на нататъка, пак сред групите матчовете, да се падна първия матч още, аз и Колумбия. Е възможно и. Инди, Вандерварт. Вандерварт. Много голям фер. И го излагаха. Колегата той се разходи да Ха-ха-ха. Не. Гати, как ме пребута между читала. До 31 марта от офертата. Мартин не може ли в тебе? Ника, Да. още малко идва 1 април. Да. Сети ли се защо какво има преди? Денът на шегичката. И на лъжите. Да бе, на шегичката каза. Да. На шегата имам предвид на лъжата. Да. Някой вика, че 1 април е ден на любовта. Да. Пак.
Без малко да вкарам и третия гол. 44-та минута при тебе. Добре, аз не играя сега, аз съм в трансферите. Интернет е безплатен за 20 дена. В момента няма мачове при те, значи. Да. Ван Перси. Изстрел и Джон Харт спасява. Каже би се, баш тук говорим с Венги и приятели. Ван де Варт. Център на Ван де Варт. Тя беше, не беше само за военни. Робен! Стига да е 2 на 0. Който кажа само за военни. 2 на 0 край на първото само, че. Пак. Посесион, аз ги притежавам повече топката. Аз съм 7 изстрела, 5 точни. От тези 7 изстрела 5 са точни. Значи 2 не са ми били точни. Османчо. Клевър ли? Осман му викам Османчо. Осман е турско име, нали? Да. Тогава ако прави в английския национал. Това е играч на Евертон. Ван Перси. Перси. Робен. Робен. Робенчо. Пуска. Ван Перси. Гати късмета дите скараха. Не оцелих вратата на празна. Оцелих градата. Не, градата се ударих в защитника. Тяхния. Шутира ми, то се удари веднага в защитника. То нещо като града. Нали, защитник градата. Майко, Ван Перси само как излага 2 мама, него накрая. Робен! Лес. Ван Перси. Робен! Изстрел на Робен! Спасяване. Стортман. Ван дер Варт. Ван дер Варт! Стига къде? О! Така. Тариди. Не стана. О, фаул ли за мене? Фаул матч ще има за мене. Фаул за мене. Минута? Минута 55-та. Ван де Варт. Изстрел на Ван дер Варт. Рикошира със стената. Сега. Център на Ван де Варт. От ъговия удар. Де, Йонг, стопката. Лео Руни. Ленс. Ван дер Варт. Робин. Някой да ти кажа 2 години, пред 3 месеца преди да си изтече договор. Как го прецаках този? Аз плана за последните 2 години съм сменила. Не му отговарям. Си има някой. Чули? По-високото, по-нисък. Не отговаря на Стян, дет не звъни. Знаеш колко договор имам вкъщи? На Кал Антони всички си дали са ми приключени. Не мога да търси някой. Ван Перси. Изстрел на Ван Перси. Спасяване на Харт. На Джон Харт. Какво? Каза ли нещо? Ма те до тогава ще пуснат някой друг. Няма начин да не пуснат някой. Гати де. Че... Колумбия ма водят, чакай защо? Колумбия ма водят, защото те биха Англия, защото те биха Англия 3 на 0, аз бих Португалия 3 на 1. И заради той те ма водят, заради един прост гол, дет ми вкараха Португалия. Значи си преполучил мача. 3 месеца преди да изтече договора. Не! Тук трябваше да има фаул. Даже Дуспа, аз бях наказателното май, не видях. Да, аз така направих. Аз 15 Блинт. Стортман. Така. И много добре. Център. Бе. Аз пропуснах в училище 2 контролни. Ти от кога си болен, само да питам? Да, вчера. Аз цяла седмица съм ходил на училище. Сега понеделник ще бъда. Ние в събота имаме... Тази седмица в събота имаме училище. Защото в началото на месеца в понеделник не бяхме и сега в събота идва
21 сме. Първото училище. Да. И само един ден почивка. Неделя. Значи кажа защо? Що? Защото на 1 марта то се падаше тогава понеделник и не бяхме на училище. А не, на 3 марта се падаше понеделник. Не знам кога. Началото, когато понеделника беше, бяхме във вакансия и на 21 винаги, всеки път на тук ползваме, дет не сме ходили от началото на понеделника, все едно в понеделника, дет не сме ходили, се го правим в събота. Майко, и гате, трябваше тук вратаря да се рекошира във вратаря и чист гол, че ще стане. Тъж за мен, добре. Гузман. Стортман. Рубен. Изстрел на Рубен. Спасяване на Харт. Вандерлин. 73-та минута. Е при мене. Ще успее ли да вкарам още един гол? Колко е резултата? 2-0. Ще успее ли да вкарам още един гол? Че те чук. Коя минута е? 75-та минута. 2-0 за мене. Добре. Сега Руни! Руни шанс за гол! Изстрел на Руни! 2-1. Сега трябва да се притесняваш. Трябва да се притеснявам ли? Да. Майко, стърично косъм да овладей топката и да излезе сам срещу вратара. На косъм. Вандерварт! Център на Вандерварт! Майко, топката как мина покрай градата? Робин, ако се беше хвърлил и да я беше ударил с глава, че с гол. Защото никой не го паеше, Робин. Стюарт, Робин. Ван Перси! Вей! Тук те го сритаха, двама го сритаха и не дадоха фаул. Представяш ли си какъв е то съдия? За Англия. Англичанин е. Изчистих. Много напрежение беше пред моята врата. Накосам да изравнят. Робин. Опа. Джонс. Гари Кейхил. Джонс. Осман. Гари Кейхил. Кол. Обаче да ти кажа, Пламен, като се замислиш, на нас не идва скъпи 35 лева. Обаче Още нещо. 35 лева не са много за него. Какво? Нищо. На нашата заплата 86-та минута. Ленс. 35 лева. И се говориш, пък ние са ограничаваме в 5 номера и в 100 минути. Да. И плащаш 13 лева и винаги имаш 12,90 лева. 12,50, да, много рядко нямам. Все имам най-къщи. И да, колкото си играе. Проверявам се постоянно, да няма. Фал за тях ли? 45 стики имам пак горе. То нямаше фал тук, за тях да пък фал. То сега ти се кача. Много нагоре стреля. Ворм. Братаря ми се казва Ворм. Да. Това от Слънзи. Жанмат. Гузман. Ето защо не е толкова добър. Пак там бе, на отстъпки, отивам на отстъпки и видям колко минути ми остават. А не, още малко. Гузман някакъв си. Роско от станционка къде е? Ой там. Къде е питал? Изчакайте малко. Дръпни там чорапки и Да можеш да включиш. Ама ето ги Върнах се. да ги виждам. The Master Rage. Спасаме на вратара. Ленс. Жатнан. Да връж. Много добър пас към Ван Перси. Пак към да връж. Стортман. 4 минути до бавно време. 6 без нещо да дойде да взема. Бавното време сме. Изстрел на Стор. Айде, блокираха ми изстрел. Последна атака за Холандия. Последна атака за матча. Не, и край. Ще прибера и ще влизаме от дивана, да. Аз ще чукна, когато
Биеш. Не, още 44-та минута. Аз един път играх в матч, и не чаках как се бъгна. Пише 3 минути добавено време, то не чаках колко минути добавено време стана. О, 15. Стортман играч на матча. И това беше за всичко от мене, само да видите Португалия бият Колумбия 4-0. Това е много добре за нас, защото ние ставаме на първо място. И довиждане.